По традиция, в навечерието на Възкресение Христово, митрополит Киприан заменя жезъла с диригентската палка и превежда хората към дните от Страстната седмица. Разбира се, Стабат Матер е произведение, което от католическата литургическа част, разбира се. Но да, бихме могли да кажем, че това е да преживеем страданията на Майката Божия преди Страстната седмица. Тъй като преживяването, което имала сърдечна в нея, разбира се и с учениците, които са били около кръста на Господ Исус Христос, да свидетелстват именно това, че се изпълни онова, което беше предречено в Стария Завет, че ще бъде спасен от правородния грях чрез възкресението на Господ Исус Христос. Вече 7 години владиката работи с артистите на Държавна опера Стара Загора. Изключително щастлив и доволен, удовлетворен и благодарен, разбира се, за огромния труд, който полага оркестър и солисти, и хористите на това сложно заглавие, защото наистина Стабат Матер на Русин е изключително сложно заглавие, за да може да се пресъздаде самата картина по чисто църковен начин и да не изглежда по-светско дирижирано, а хората да усетят именно тази молитва и да усетят настроението и да усетят вдъхновението на Русин да напише Стабат Матер. Самата идея, че ни дирижира митрополита, нали, самото усещане, е много, някакси, после доближаваме до Господ. Сега нещата се получават малко по-свободно и спокойно, защото все пак сме работили миналата година и като че ли се усещаме малко по-добре един друг. Мисля, че с всеки следващ път нещата се задълбочават и вземат своето място. Някак си и от негова страна, и от наша. И по-хубавото е в контакта, който се осъществява между нас. Това произведение набляга на Дева Мария, нейната мъка, нейните страдания при разпъването на Господ Исус Христос. Текстът се изпълнява на латински език, но ще има и превод. И нека хората дойдат, чуят. Музиката е много различна от другите композиции на Русини. И се надяват, че макар историята да е за страдание, горест и вяра, зрителите ще запомнят, че любовта и красотата винаги намират път към сърцата ни.